Пича. Радо, кажи хай на YouTube. Здравейте, здравейте. Ето го Радо Тук има Потър. едни хубави гащи. Радо Потър. Има едни хубави гащи, ето ти е една хубава каска и всичко. Не ми трябва хубава каска. Каква хубава каска? Зависи. Абе, остави ми. Дай си ме честплейта! Ето, Лешник. ето един протекшен едно. Да не го фърлиш на... Аз имам пауър едно, лък и 5 стрели. Фак. Я си ми дай моя честплейт. Бачок, дай си ми честплейта. Ето ти една... Ето ти е... Ама ти имаш. Дай си ми айрон честплейт. Добре, дай ми другия. Кой другия? На ти го другия. Имах протекшен едно, ма. Бутуши няма никакви. Карай. Аз мога да ти дам протекшен 2. Diamond. Ако може. Ето ти. Diamond бутуши. Там. Много са Diamonds. Офаре да отиваме към митите, половината отидоха, ние още Да, сме. аз почвам да строя. Аре, почвай. Ай, хора, кажете дали ви кефи новото ми интро. Да, мен ми скефи, аз го гледах. Ишли, аз ще направя един chestplate Diamond. Да, някакво мега якото... Някаква яка музичка и ми се Да. въртият. Не ме кефи толкова с музиката, защото е някаква така бавна. Не се обиди, ама в смисъл някакво такова. Бавна. Да. Прослушай го пак. Абе, слушал съм я. Нито е бавно, нито е бързо между другото. Ела ми помогни. Чакай, аз си Аз направя. вече съм на мида хелп. Еш ли 2 диаманта? Не. Не, си ги запаса. Аре ги правим. Аре, чакай ме. Сега. Чай ще подърпя. Охо! Найс, Добре. найс. Всичко е найс. О! Diamond chestplate enchantment. И за тебе! Аре бе, помогни бе! Чай да се учи хубавия chestplate. За теб! О, беги. Идва и насам. Ела, бе, циганка. Бати лежника. Аре, лама, овцо. Сера. Да, той има хак. Не можеш да отиде на далеч. И шлипер ли аз имам? Ети 3, фърлих ти на теб са. На теб са! Ето, вземи си за теб. Отиди назад малко още. Отиди назад. Ето, всеки. О, единият техен умря. Хелп! Сори, изчакай, Иван. Хелп! Бой, потос, бой! Той е хак. О, браво, би го. Пръснахме го. О, yes, protection. Целия съм дълма. Добре, да Има нещо и друго. шарпнес едно меч, enchantment. Не ми трябва. Ети неща. Ети diamond бутуши и diamond каска. Фали ги там. Бутушите... Хайде Само се. бутушите ми трябват. Аз ги фърлих, чак. Тук са. Ето ги. Аз ще се върна до базата, че имам диаманти, а си направя честплейт. Окей. Аз ще обирам от средата хубавите неща. И съм full diamond. Ама бъгнаха тия честове, дето са от тази страна. О, точно за честплейт имам. Ти къде си, аре, аз съм тука. Аз къде съм? Аз обирам хубавите неща, ти се бавиш. Аз съм на морето. Идвам. Охо, аз съм пълен с стрели, почти пълен. Надявам се да ви кефи хора това интро, аз го
Правех 100 часа и 30 минути и 80 Аре, хиляди бе, секунди. да убиваме. Тя малко. Тия честове не могат да се отварят. Кой ти каза? Аз. Те Отваряш ли? не могат и да се чупат. Всички не могат. Аз съм пробвал това, аз бях тук. Не мога да си Той чупя. не Само може. и тия тук. то Има не лук може. вътре, ако искаш го вземи. О, ябълки! Дай Yes. малко. Имам 3. Ето ти. Ела. Дай ми една. Ей, Тук тук има е. един. Аре бе, лешник, аре бе. Еми, ние го бием. Къде отиде това копеле? Ха, Умря ли? падна. Радо, само аз и ти на... Ето ти ябълки. Аз и ти сме две в едно. Ето, Мале ще ето. биеме. Дай. Ето ти 2. А за мен остана една. Добре. Искаш ли лък? Не, аз имам лук, обаче нямам стрели. Аз имам, ето ти ще ти дам половината ми. Ела от другата страна, че тук има букуци. Ела да ти ги дам, ето. На, ето 10. Опа! И значи ти твърде бухук. Не ми трябва. В смисъл остав. Добре, един остана, ама къде се крие и да Изчакай само да си изхвърля глупостите. И ме пази, защото може да не влезе в груп. Въпросът е къде е той. Добре, паеш ли ме? Пазата ми. Ок. Чакай бе, не дей толкова джампи. Гледай тук на па. Не, ще аз къде съм на ръбо. Чакай бе, спри по тия, спри с тия да скачаш на тях. Добре бе, човек, един остана. Къде е? Има пънч едно. Павър или пънч по-добре? Пънч. Пауър. Аз взех Пънча пънч. само бута повече. Ето ти го павър, аз съм ти го оставил. Ако искаш го вземи. Той къде е? Ти виждаш ли го? Аз съм с пауър. Не, аз го търся. Ето го е там, виж ли го? Къде? Ето го е там. Ето го е там на ония остров. Къде? Ето го е там и го ли виждаш? Аз сапортваме. Ами, чакай, яш ябълка. Не, то е трудно. Ела от другата страна сапортвам при него. Ето тук ела. Окей. GG пише някой. Че GG си е. Само да не се бъгне, че това е най-гадно. Тук съм. И аз. Пръскам го. Той избега, май. Не, тук си е. Аз го бутнах. И аз за малко се хвърля. Yes, GG. Yes, най-после най-града. И от първия път. Така, хора, благодаря, че гледахте. Ако ви харесва, дайте лайк и се абонирайте. Ако ви хареса клипа, моля дайте лайк, абонирайте се за мен и благодаря, че гледахте. На сървъра ще го има долу в описанието. Да, IP-то ще го има в описанието и благодаря, че гледахте. Аз бях Тони, с мен беше Радо и довиждане.